Здравейте, аз съм Камелия и знам, че вече ме познавате. А днес продавам апартамент, който наричам Бижу. Защо Бижу? Защото тук всичко е направено с мисъл, с вкус и с любов. Още щом влезеш, усещаш мириса на ново, на чистота, уют и качество. Кухнята е точно толкова голяма, колкото трябва, с вградените уреди и красиви мебели по поръчка. Апартаментът има 2 просторни спални и 2 с тераси за личното ти време и комфорт. Сграда с акт 16, среден етаж, изложение изток-запад, да посрещате изгрева и да изпращате залеза с усмивка. Това е апартамент за хора, които знаят стойността на доброто. И не само на имота, а и на спокойствието. Аз съм Камелия от Center Estate и ако това бижу ви докосна, обадете ми се. Имам ключа.